Започва срещата. Ето виждаме в първите секунди украинският състезател предприема опит за раменно хвърляне. Не беше добре подготвено, нямаше достатъчно плътен захват, затова не се получи. Но се надяваме, че ето той е в момента по-активен. Захваща външен захват противниковата ръка. Тези борци като държави от Испания стигнали до малки финали на европейско първенство изглеждат като екзотика на пръв поглед. Да, ето виждаме вече успешно раменно хвърляне, реализирано за 4 точки. Много красиво хвърляне. Да, това е красотата в борбата. Чисто хвърляне, чисто носене, още едно носене и матчът приключи почти. Срещата приключи, тъй като вече има 8 точки. Не знам защо не ги спират. А сега да видим какво ще направи Гладких. Прекрасно хвърляне, край, точки. Може би най-бързата схватка във втория ден на европейското първенство. Говоря за медалите, за схватките за медалите. Андрей Гладких, първият бронзов медалист в категория до 85 кг. Той победи набързо своя испански опонент Преснада. Все пак украинската класическа борба е далеч по-качествена и стойностна от испанската като цяло, но това не бива да ни подвежда, ако се върна на вашите думи в началото, екзотични държави. Точно така, както и вие казахте, само на пръв поглед